Здравейте, машинки! За пета поредна година стартира играта Kendama BG Ranglist и триковете от световното първенство вече излезнаха, така че каня всички Kendama играчи и не само, а всички начинаещи също да играят играта. Много готина игра, направена е с много прогресиращи трикове. Може да намерите всичко необходимо в сайта ни, в секция игри и да прочетете правилата. Аз ще мина много набързо през правилата за всички, които не знаят за играта ни и са любопитствали и искат да играят Kendama, искат да започнат да играят и не могат нищо, както и за тези, които вече могат някои трикове да се научат на още такива и още по-сложни, да дигаме нивото заедно. Сега, една малка подробност е когато сме на мобилно приложение, когато натиснете меню, ето тук, не категориите, където са продуктите, а на меню, тук ще намерите секция игри. Така че ако цъкате от мобилно приложение, може да го намерите от тук. Ако сте на десктоп, е ясно, горе в главното меню са игрите. Така, най-важното за това как да играем Kendama играта е следното. Може да започнете от, ако сте начинаещ, може да започнете от първите трикове. Ето ги на края на страницата лесните нива. Първо, второ, всяко едно ниво има по 10 трика и съответно може да започнете да снимате тези трикове. Може да си направите един Kendama профил или просто някой от вашите си профили, без значение в коя мрежа от социалните. TikTok, Instagram. Трябва да тагнете Kendama България, разбира се, и хаштага тази година е Kendama BG Ranglist 24 за 24 за 24 година. Така, нещо друго важно, награди и ваучери. Ваучерите са на всяко ниво, получавате по 5% ваучер, като това е за целия онлайн магазин и физически, разбира се, важи. Така че тези ваучерчета си ги печелите за абсолютно всичко в онлайн магазина ни. 5% на първо ниво, 10% на второ и така растат до 10-то ниво. Може да си печелите 50% ваучер за най-зарибените, разбира се, защото са супер трудни нивата. Сега за тази година опростихме още повече наградите. Първата Kendama, класиката, Chrome попчето даваме за първо и второ ниво. Значи тези 20 трика, снимате ли ги и ги направите, ние ги преглеждаме и съответно директно подаряваме едно Chrome попче. На трето ниво е гордия българин с бук и с лепкавата боя. Така че на трето ниво интересното е, че няма нужда да правите първо и второ ниво. Ако направите само трето ниво, то веднага си печелите тази Kendama. Това важи и за всички други Kendami. На четвърто ниво е Flow, пето ниво е баланската, Harmony на шесто и ако сте си харесали някаква Kendama и е горе-долу в нивото ви на прогрес в Kendama света, деца вика, може да си направите само това ниво, за да си вземете тази Kendamка. Супер готина играта, заради това, че започвате от лесни неща и винаги знаете какво следва. Не умявате се кои са следващите 2 или 3 трика, които ще тренирате. Винаги си имате телефона, купувате си едно триподче, ето го моето, и съответно почвате да снимате и винаги в главата ви е някой от следващите по-сложни трикове. Затова е Kendama да правим неща, които не можем и да постоянно да се учим на нови движения. Така че специална покана за всички Kendama играчи, за всички, които са любопитствали някога. Добре сте дошли да играете играта. Много се кефим, когато виждаме хора, които постват и хора, които предизвикват себе си и уменията. Всичко нужно е в сайта. Аз всяка година правя следното. Взимам всички лунар трикове от Kendama играта и се опитвам да ги направя поне един път да ги приземя. Дори най-сложното от 10, 11 и 12 ниво се опитвам да ги направя. Някоя година успявам, някоя година не, но това си е моето лично предизвикателство.
И така, поздрави на всички, чакаме вашите клипове и приятна игра!